ти жазираш ли, бе? Не погледнах. Трябва тайно така. От тука, през дупката. Но те спряха да пеят, трябва да ги снимаш. Саси! Браво, момиче! Браво! Що го чуя? Чуваш нищо. Той не е разбрал. Не чуете до края, стоп. Давай следващата, айде! Аз там не мога да се кажа. На френски. Чакайте нещо по-известно, ти може би не ги знаете. Дай на френски. Ти подценявай тук. Ти на френски не можеш ли? Не. Аз мога, ама аз не знам думите. Трудно